В днешното видео ще разгледаме какво всъщност представлява инвестиционното сребро и защо все повече хора се насочват към него като част от своите спестявания и инвестиции. Здравейте! Аз съм Цветелина Бянкова и съм част от екипът на Top Gold. Вече повече от 5 години работя в сферата на благородните метали, като среброто е моята лична инвестиционна страст. В този канал ще споделяме достъпна и практична информация, която да помогне както на начинаещи инвеститори да направят първите си стъпки, така и на по-напреднали да надграждат знанията си и да оптимизират своето портфолио. Ще поговорим за това какво отличава инвестиционното сребро от обикновеното, какви са основните му свойства и приложения, защо сребърните бижута не се считат за инвестиция, както и какви фактори влияят върху цената и търсенето на този метал. Ако тепърва започвате да се интересувате от инвестиции в благородни метали, вероятно вече сте чували за инвестиционно сребро. Но често възниква въпросът: среброто не е ли просто сребро и какво всъщност го прави инвестиционно? Нека започнем именно оттам. Инвестиционното сребро е физическо сребро с много висока чистота, предназначено основно за съхранение на стойност и инвестиция. Обикновено чистотата при инвестиционното сребро е 999 или 999.9, което означава почти чист метал. Този тип сребро се предлага в стандартизирани форми, които имат глобално признание и ликвидност, най-често инвестиционни монети и сребърни кюлчета. Инвестиционните продукти се произвеждат от утвърдени рафинерии и монетни дворове, които гарантират теглото и чистотата на метала. Именно тази стандартизация позволява среброто да бъде лесно купувано и продавано по целият свят. Основната идея зад инвестиционното сребро е, че притежавате физически актив, който не зависи от банки, финансови институции или дигитални системи. То представлява реален метал с международно призната стойност и висока ликвидност. Важно е да се знае, че при инвестиционното сребро стойността идва основно от съдържанието на метала, а не от дизайна или декоративната му стойност. Затова инвестиционните продукти обикновено имат стандартно тегло и ясно обозначена чистота. Много хора използват инвестиционното сребро като инструмент за диверсификация, защита от инфлация и част от дългосрочна стратегия за съхранение на покупателната способност. В рамките на Европейския съюз инвестиционното сребро се третира като благороден метал, но за разлика от инвестиционното злато, при него се прилага ДДС. В зависимост от начина на продажба, ДДС може да се начисли върху целия продукт или върху така наречения марж. Например, когато търговец закупи сребърна монета от физическо лице или от друг дилър на определена цена и в последствие я продаде с надценка, ДДС се начислява само върху тази надценка, а не върху пълната стойност на метала. Важно е да се уточни, че режимът на ДДС върху маржа се прилага само при определени условия и не важи за всички продукти и сделки. Той се използва основно при търговия с сребърни монети и продукти от вторичния пазар, когато са изпълнени съответните законови изисквания. Среброто е метал с изключително ценни физични и химични свойства, които обясняват както инвестиционния интерес към него, така и широкото му индустриално приложение. Той е най-добрият проводник на електричество сред всички метали, което го прави незаменимо в електрониката, батериите и соларните панели. Дори минимални количества сребро присъстват в смартфони, компютри и редица електронни компоненти, където осигуряват надежна и ефективна проводимост. Освен това, среброто има отлична топлопроводимост, което означава, че пренася топлина изключително ефективно. Това свойство намира приложение при производството на електронни платки, охлаждащи системи и високотехнологични индустриални компоненти. В соларната индустрия среброто играе изключително голяма роля. То се използва в тънките проводящи слоеве на соларните панели, които събират и пренасят произведената електроенергия. С нарастващия преход към зелена енергия и разширяването на соларната индустрия в световен мащаб, търсенето на сребро от този сектор се увеличава, което придава на метала стратегическо значение. Среброто има и важно място в развитието на електромобилите. Металът се използва в електронните системи, силовата електроника и зарядните модули на различните сензори. Развитието на изкуствения интелект също допринася за увеличаване индустриалното търсене на сребро. AI технологиите изискват мощни центрове за данни, високопроизводствени процесори, сървъри и сложни електронни системи, в които използват проводими метали с висока надежност. Среброто присъства в печатните платки, чипове, контактни повърхности и охлаждащи решения, като подпомага ефективната работа на инфраструктурата, необходима за AI изчисленията. Среброто има и най-високата отражателна способност от всички метали, което го прави важен материал при производството на огледала, оптични устройства и специализирани покрития. Това свойство се използва също в космическата индустрия, лазерните технологии и високопрецизните оптични системи. Друго ключово свойство са антибактериалните му качества.
Сребърните иони могат да възпрепятстват развитието на бактерии и микроорганизми, поради което металът намира приложение в медицинските продукти, превръзки, филтри за вода и защитни покрития. Всички тези характеристики показват, че среброто не е просто инвестиционен метал, а ресурс с широко индустриално значение. Именно тези уникални свойства обясняват защо металът има толкова широко индустриално приложение и защо търсенето му не идва само от инвеститори, а от различни ключови икономически сектори. Това означава, че търсенето на сребро се формира от два основни източника – инвестиционния интерес и индустриалното потребление. Комбинацията между тези два фактора е една от причините среброто да бъде по-динамично и по-волатилно спрямо златото, но същевременно да притежава силни фундаментални основи. Често срещано объркване при начинаещи е, че сребърните бижута се възприемат като инвестиция. В действителност обаче бижутата не се считат за инвестиционно сребро по няколко основни причини. На първо място, чистотата при бижутата обикновено е 925, което означава, че те съдържат сплави с други метали за по-голяма здравина и устойчивост. За разлика от тях, инвестиционното сребро е с чистота 3 или 4 деветки. Освен това, при покупка на бижута плащате не само за метала, а и за редица допълнителни фактори, като дизайн, изработка, бранд и търговска надценка. Тези разходи не се запазват при последваща продажба. При обратно изкупуване бижутата обикновено се оценяват като скрап, което означава, че се плаща стойността на метала след претапяне, а не стойността на изделието като бижу. Това води до значителна разлика между покупна и продажна цена. Друг важен фактор е ликвидността. Инвестиционните монети и кюлчета имат стандартна форма, тегло и чистота, което ги прави лесно разпознаваеми и търгуеми на пазара, докато бижутата нямат такава стандартизация. С други думи, при бижутата плащате преди всичко за изделието и неговата естетическа стойност, докато при инвестиционното сребро плащате за самия метал и неговото съдържание. Както вече споменахме, инвестиционното сребро се предлага основно в две форми – инвестиционни монети и сребърни кюлчета. Инвестиционните монети са едни от най-популярните продукти, тъй като съчетават висока ликвидност, разпознаваемост и удобство при покупка и продажба. След утвърдените примери са Кленов лист, Британия, Виенска филхармония, Кенгуру и Кругерант, които се произвеждат в реномирани монетни дворове и са широко търгуване на международния пазар. Сребърните кюлчета са предпочитани при по-големи инвестиции, тъй като обикновено имат по-ниска премия спрямо монетите и позволяват акумулиране на по-голямо количество метал в компактна форма. Някои инвестиционни продукти се предлагат със сертификат, удостоверяващ тегло, чистота и произход на метала. Най-често това са кюлчетата, докато инвестиционните монети са законно платежно средство и не се нуждаят от определен сертификат, тъй като тяхната автентичност и характеристики са гарантирани от Държавния монетен двор. В следващи видеа ще разгледаме по-подробно всеки от тези видове продукти, техните опаковки, сертификати, предимства и разлики, както и кога е по-подходящо да изберем монети или кюлчета. За разлика от много други метали, среброто рядко се добива самостоятелно. В повечето случаи той е страничен продукт от добива на други метали, като мед, цинк, олово и злато. Това означава, че количеството сребро на пазара не зависи изцяло от неговата цена, а и от добивната активност на тези основни метали. Дори при повишено търсене или по-висока цена, предлагането на сребро не може бързо да се увеличи, тъй като добива му е свързан с други минни процеси. След извличане, среброто преминава през рафиниране, при което се достига необходимата висока чистота на инвестиционните продукти, обикновено 3 или 4 деветки. Именно тази зависимост от добива на други метали е един от факторите, които могат да ограничат предлагането и да окажат влияние върху цената на среброто в дългосрочен план. Цената на среброто се определя от комбинация между инвестиционно търсене и реално индустриално потребление, което прави метала по-динамичен в сравнение с златото. Един от основните фактори е индустриалното търсене, тъй като среброто се използва широко в електроника, автомобилна индустрия и нови технологии. Растежът на тези сектори оказва пряко влияние върху потреблението на метала. Инфлацията също играе важна роля, тъй като благородните метали често се разглеждат като средство за съхранение на покупателна способност в периода на обезценяване на валутите. Лихвените проценти и движенията на щатския долар са друг ключов фактор. Обикновено при по-високи лихви и силен долар цената на благородните метали изпитва натиск, докато при по-ниски лихви и отслабващ долар интересът към тях нараства. Геополитическите събития и икономическата несигурност също повишават инвестиционното търсене, тъй като инвеститорите търсят защитни активи.
Специално внимание заслужава и соларния сектор, който е един от най-бързо растящите източници на индустриално търсене на сребро в последните години. Не на последно място е инвестиционното търсене под формата на физически покупки, борсово търгувани продукти и пазарни настроения, също оказващи съществено влияние върху ценовата динамика. Поради комбинация от индустриални и инвестиционни фактори, среброто обикновено е по-волатилно от златото, което означава, че може да показва по-резки движения както нагоре, така и надолу. В заключение можем да кажем, че инвестиционното сребро е физически актив, който съчетава инвестиционен и индустриален характер. То не е бижу и не е средство за бърза печалба, а инструмент за диверсификация и дългосрочно съхранение на стойност. Информацията, предоставена в това видео, има изцяло образователен характер и не представлява инвестиционен съвет, както и не цели да ви продава конкретен продукт. А ако желаете допълнителна информация, съдействие или индивидуална консултация, може да се свържете с екипа на Top Gold на телефоните, предоставени в описанието, или да заповядате на място в нашия офис, където с удоволствие ще отговорим на вашите въпроси. При поръчка на сайта на Top Gold може да се възползвате и от код за отстъпка Цвети 1. Доставяме в цялата страна в рамките на един работен ден. Ако видеото ви е било полезно, не забравяйте да го харесате, да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропуснете следващия епизод, в който ще говорим защо среброто има потенциал да се превърне в инвестицията на десетилетието. Благодаря ви, че бяхте с мен и до нови срещи!